публичното пространство преди няколко дни се появиха снимки на снайперисти, които се намират по оградата на двора на Бойко Борисов. Да, да, и това притеснява страшно много хора. Аз съм залят от телефонни обаждания, то от не случайни хора. И тъй като тези мерки се вземат от една комисия, където поне двама от членовете са хора назначени от вас, аз не знам дали за това сте информиран, но ако в навечерието на съставянето на правителство има някаква висока степен на заплаха към мандатоносителя, това е изключително важен проблем за държавата. Така че, моля, ако имате информация, това трябва да бъде публично споделено. Благодаря. По принцип, имам информация, когато има по-голям риск в средата за сигурност. Но аз мисля, че конкретно, специално когато се касае за заплаха на физическо лице, не бива да става публична информация. Това е мой принцип, но да, ще говоря с службите за сигурност, да изискам съответно такава информация, за която вие споделихте. Единственото, което съм установил, че снимките са достоверни. И не може да не се постави този въпрос, а дали някой не иска или по какъв начин да се намеси в този процес, въздействайки върху сигурността на председателя на партията мандатоносител. Миналата седмица. Така че вземете ги, потърсете. Моля? Така, искам да ви кажа, че от отговора на президента разбрах колко е пестелив, както се прави в случая. Тоест, като не искат да ви отговорят, означава, абе, прав сте, ама няма да ви кажа. Добре, така че аз смятам, че... Не ми е казал така, нали? Аз мога да толкова какво казва, в крайна сметка. Но смятам, че въпросът е изключително важен. Нали? Тук на Балканите се случват разни такива неща. Като знаем особено... Какво намеквате? Какво се случва на Балканите? Заплаха извън България. Ами, намеквам. Аз смятам, че една от версиите за това, което се случва, идва отвън, разбира се. Добре, кой но... е пуснал тези снимки? Кажете ни повече информация, защото абе, така добре, не... Добре, аз... Да, не можем да преробим... Аз не съм ги публикувал тези снимки. Видял съм ги. Между другото, с тази тема ме занимаваха не случайни хора в България. Хора, които са били на високи позиции в държавата, казват, вие сте в парламента, виждате го това нещо, защо мълчите? Няма ли да се поинтересуват? И да завърша... Момент. Снимките. Не, господин Атрасов, къс така... Сега имена няма да казвам. Моля ви се, не ми е... Това, което... Прилича на внушение това, което прави. Еми, това си е ваша работа. Внушавайте колкото искате. Аз, като отговорен човек в парламента, който цял живот се занимава със сигурност, нямам право да пропусна този въпрос да го задам. За това, че, освен че сме питали тук, ние ще искаме в парламента изслушване по темата от служебния премиер, от вътрешния министър, да дойдат и да обяснят какви са били причините да се повиши степента на защита на председателя на партията мандатоносител. Тоест, това е държавна защита, е така ли? Не е частна. Не са достоверни. Пак ли няма?